Той е роден на 19 юли 1888 година в Ямбол. Неговата майка по баща Даскал Апостолова е дъщеря на Даскал Апостол Куртев, на когото признателните ямболци са кръстили улица в Каргона. Тя е сподвижничка и на Ваца Бояджиева и една от съоснователките на женско дружество развитие. Какво знаем за Апостол Петров? Той е, както казахте, един от кметовите на Ямбол в периода 34-37 година. Но преди това, така се спрем на няколко моменти от неговата биография, завършва в Лозанския университет. Това е неговата студентска книжка, която се вижда, че той започва да учи през 1907. Дипломира се в 1911. Запазена е дипломата му от университета в Лозана. Каква специалност? Интересно е това, защото това е свързано и с професионалния му път. Да, значи неговата диплома, той е специалността инженер-конструктор. Има и легализацията на дипломата му, от която се вижда, че той е завършил точно тази специалност. Освен това си има и един документ от Министерство на обществените сгради, пътищата и съобщенията, с което му се признава висше техническо образование и може свободно да практикува в България в кръга на закона за благоустройството на населените места в царството. И така неговия професионален път е точно в тази посока. В 1911, веднага след като завършва университета в Лозана, е назначен за участъков инженер в Стара Загора. Няколко месеца след това обаче ямболци го призовават да се върне в Ямбол, да помогне за благоустрояването на града. И наистина той се връща, назначен за главен инженер към общината. И му е поставена задача да работи в посока благоустрояването на Каргона. Той прави един така много обширен доклад до Общинския съвет, придружен с схеми, с чертежи на реката и защитава тезата, че поради факта, че брега е нисък около Тунджа, там не може да се работи повече за благоустрояването, а по-скоро нови сгради трябва да се строят на мястото на днешния Аврен. Защитава така идеята, че е необходимо там да се правят зеленчукови градини и дори да се направи една консервна фабрика за производство на плодове и зеленчуци. Малко по-късно в града, след договор сключен на общината с инженер Михайловски от София, започват се така една политика в посока на подобряване водоснабдяването и т.е. търсене на нови източници за водоснабдяването и каптирането им. Разбира се, инженер Апостол Петров участва дейно в това търсене на нови водоисточници. За съжаление, войните 12-та, 13-та и следващите спират тези проучвания. След войните обаче... Участва ли във войните? Да, той участва във войните. Имаме тук запазени документи също. Това е едно удостоверение от ликвидационно бюро 32-а година, от което става ясно, че е бил мобилизиран през войната 15-18, служил в 9-та пионерска дружина. Тоест участвал, вижда се, че участвал в Първата световна война. След приключване на войните, Апостол Петров отива в Пловдив, където е назначен за окръжен инженер. И там така развива една много интересна дейност, смисъл такъв, че още 28-ма година се включва в действията по възобновителните работи след катастрофалното земетресение тогава. След завръщането се от Пловдив, става кмет на Ямбол от 1 юли 1934 до 10 ноември 1937 е кмет. Той разказва какво точно е правил по време на мандата си. През кметуването ми за 41 месеца и 10 дни се извършиха следните по-крупни мероприятия. Залеси се масива Боровец.
Откупи се от туркинята банята и се преустрои напълно, в напълно модерна лековита и хигиенна баня. Довърши се кланицата с доставка и инсталиране на модерна хладилна инсталация от Чехословакия, която и още се използва. Довърши се читалището и използването му започна от 1 януари 1938. Въведе се за пръв път паважа на настилка на улиците. Построи се сграда за мъжка гимназия, благоустрои се брега на река Тунджа, начи под Банския мост и всичко без осигурени средства, без шум и без реклама. Тук за първи път, че се започва павиране на улиците, тук е добре да се отбележи, че тогава са открити каменните кариери край село Гранитово и точно с павета от тези кариери започва павирането на улиците в Ямбол. А той работил в един период там? Да, в един период по-късно работи там. А залесяването на масива Боровец, това залесяване е започна още 1911-та, но не е било така планомерно, в смисъл, че не са се полагали грижи за вече засадените дравчета. И тук има едно запазено писмо от градския градинар Руси Хайдутов до господин кмета тук, в който обяснява, че е необходима такава дейност, по-планомерна, по-последователна за залесяването на Боровец. И, например, той пише: Карклар Баир може и трябва да се залеси, но за това е необходимо на първо време да се гласува една по-голяма сума. И още така, при започване на работата, наложително да се назначи един пазач работник, който освен пазенето да се грижи за обработването на посадените дравчета и да се влезе във връзка с военните 4-ти конен полк, които претендират за собственик на въпросния баир. И действително при управлението на Апостол Петров са засадени нови дървесни видове, като явор, акация, бор. Полагат се и наистина и грижи за тези нови дървесни видове. Също така са премахнати овчарските колиби в подножието на Боровец, които по някакъв начин са пречели. И така след приключване на мандата на Монакмет, Апостол Петров е мобилизиран от Министерство на благоустрояването за правене на пътища от Ямбол в посока границата с Турция. По-късно е назначен за ръководител на държавните кариери в Гранитово. И така... Къде го заварва 1944-та? Заварва го точно в кариерите, след което той е назначен за главен инженер към градски общински съвет тогава. Градски народен съвет Ямбол. Работи до пенсионирането си там. През 1971 година умира.